Здравейте, аз съм Шаро Хекси, благодаря на DesktopBG. Днес ще направим unboxing, review и сетъп на този монитор Acer GN246HL, който е 144 Hz и е един от най-евтините на пазара, така че ако мислите да си купувате 144 Hz монитор, то това е правилният избор. Освен това можете да използвате и моят промокод HEX за цели 6% отстъпка. Освен това мониторът е и 1080p. А сега, хора, да се захванем с unboxing-а и да видим какво се крие вътре в кутията. И сега да видим какво имаме най-отгоре. Сега ще започна да вадя нещата лека по лека и да ви ги показвам. Не знам дали се вижда много добре на камерата. Така, тук имаме кабел, който е за свързване към компютъра. Тук имаме захранващ кабел. Аз тия DVI и VGA не ги знам много. Предполагам, че това беше DVI кабела. Тук имаме още един захранващ кабел. Интересното на този монитор е, че той е с два захранващи кабела. Тук какво имаме? Това е и захранването на самия монитор. Така. Друго какво имаме тук? Имаме още... това би трябвало да бъде VGA кабела. И тук вече имаме... това е за поставката. Имаме и... готин бач, който може да си го закачи на тениската на G-Rex. Така. Това не го очаквах. Доставим тези неща малко настрани. Ето така. Тук има стереопор, който много трудно ще извадя, понеже просто не го търпя него. Ето така. А, изпадна още един бач на G-Rex. После мога да ви ги покажа на снимки, за да ги видите по-добре, защото отдалеч не ми се вярва да се вижда много добре. Така. Тук имаме книжка с опътване и вътре би трябвало да има диск, дайте го, диска с драйверите за монитора. Друго какво имаме? Това тук е поставката на самия монитор. И сега е той. Да го извадим. Момент, сега ще мръдна и кашона, за да го видите по-добре. Е така също, нека го оставя така като поставка, за да може да го извадя и да го слагам на пода. Между другото, той е 24 инчов. От един ъгъл до другия са 61 см и това е доста огромно нещо. Много добър избор за всеки геймър, защото по-голям монитор защо ви е. Така, тук имаме някакви надписи, това да го отлепим. Така. Еле, маки се. Ето го и монитора. Момент да махне и това. Като някаква интересна лепенка. Пише, че е 144 Hz, че има 3D. За тия неща ще ви поговоря малко по-късно в самото ревю на монитора. Да махне и това. И сега ще ви покажа какво представлява монитора. Така. Ето го нашето бебче. Погледнете за какво става дума. Сега, хора, време да разгледаме малко по-подробно този монитор. Долната дясна част на монитора са разположени бутоните за управление плюс Power бутона. Достъп до on-screen дисплей менюто става чрез натискане на първия ляв бутон, с него пък могат да се регулират яркост, контраст и цветова температура. Както виждате, на гърба на монитора се намират абсолютно всички портове за него. Гледа на виждане при матриците не са особено големи, специално в сегашния случай обаче в хоризонтална равнина, гледано под ъгъл от 45 градуса, изображението с отлично качество. Дисплеят на монитора покрива 98% от sRGB и 74% от Adobe RGB цветовите пространства. Това е един прекрасен резултат, понеже практически по този начин вие ще виждате абсолютно всички LED цветове. И така, хора, време е да се тъпнем и монитора. Това беше следният ми монитор, той ще стане втори. Понеже аз не разполагам със стойка за монитор, ще трябва да направя някаква кула, с която да издигна този монитор малко по-нагоре. За тази работа ще ми помогне ето тази кутия за обувки и тонконите, с които разполагам. Така. Да мръднем това чудо напред. Слагаме за основа кутията за обувки. Така. След това да видим коя тонкона ще бъде най-удачно да вземем.
Не искам да имам преплитане на кабелите, затова трябва малко да се забавим. Ето така. Слагаме за основа това и това. Така. След което взимаме ето тази тон клона. Момент, кърчетата да бъдат на другата страна, за да не стане грозно. Не искам те да се виждат. Ето така. И нашата кула е готова. Момент сега да я направя максимално стабилна. Ето така. Вземаме този монитор. Момент, че камерата някъде отиде. Оп. И го качваме ето тук горе. Сега обаче ще трябва малко да ги дръпна напред, така че да направя монитора малко по-стабилен. Така че да не падне. Хоп. Ето. И сме готови. Мониторът вече е стабилен. Най-близко бъдеще ще гледам да си купя някаква стойка, понеже така не може да седи вечно. Плюс че не ми харесва как изглежда. А и не знам, някакво странно ми е да използвам кутия за обувки и тонклоните си. Камерата слагам ето тук на тази тонклона. Имам още една, но тя е малко по-надалеч, защото е в другия край на стаята и не ми се мъкнеше чак до тук. Опа, камерата е наобратно. Не всъщност, така си е. Така. Да махнем пада малко по-напред. Ще видя какво ще го правя. Може би ще го сменя или ще съм без пад, понеже този монитор ще отиде върху пада. Ето така. Да видим колко назад може да го дръпнем. Прекрасно. Ето, това е нещо, което успях да направя. Както казах, ще гледам в най-близко бъдеще да си взема стойка за втори монитор, понеже наистина така седи малко странно. Ще гледам да го доближа, така че да няма почти никакво разстояние, защото ще ми е странно да дърпам мишката изведнъж тя да минава и такова разстояние да отива чак горе. Та, сега хора, ще ви покажа и откъде може да си закупите този брилянтен монитор. И ако се чудите откъде може да закупите този невероятен монитор, то може да го направите от desktop.bg. Освен това може да разгледате и останалите монитори на Acer. А сега аз ще ви покажа как може да използвате и моят промокод, понеже много хора не знаят. Добавяте да речем моят монитор като поръчка, цъкате поръчай. След това идвате на допълнителна информация. Тук пишете промокод HEX, който ще ви направи отстъпка от 3 до 6%. За това хора ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Лъчак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!